три бързи типса с плодченца. Passion fruit, папая, диня и киви. И едно портокалче тук ще направим. Нека да направя и портокал. Бяла гел боя. Ще запълваме пашион фрута. Пашион плод. Плода на страстта. Тук също искаме бяло. Кивето. Окей. Тънка четка, за да направим белите окрайчвания на някои плодове. Въртим си типса всеки път, за да ни е удобно. Това са според мен най-бързите плодченца, които можем да направим.
печем за малко. За 10 секунди. Окрачване на протокола. Да. Още точки в папаята. С потъпкващи движения. И на различни точки пашен фрут, различни големини, с различно потъпкване и те. Да направим семките на всички плодове. Нека направим и на кивитата. На диня. Да опечем за малко. Достатъчно. Да направим кората на динята. Окей. Готово е. Две листенца тук от пашен фрукт някъде се подават. Така. Ще се подадат и тук две от кивито. И нека и от портокала. Mm.
Идеално. Бяла гел боя. Да направим и кукочките на дъня. Супер. И да си направим протокалчето сега. Формяме вътрешността. Нека си го опечем за малко. След това бяла боичка искаме. Гелак. За завършек. Готови сме. Централно искаме боичка. Малко правим като омбре, да се разлее цвета на нашия портокал. Печем. Електриково жълто се взимаме зелено, за да сложим в листата на нашите плодове. Бързо, лесно и не с точни. Тук не се изисква точни линии. Става един много хубав дизайн с едно много бързо и лесно рисуване.
Дизайна ни е готов. Тук забравили сме да подчертаем малко нашата диня. Готово. И от тази страна много малко подчертаване на динята ни. Мисля, че ще ви хареса моя дизайн. Треноката наведнъж с плодове. Благодаря ви много. И ако ви е харесало, ще има още много най-различни такива бързи видеа. Step by step. Обучителни. Ако ви е харесал, моля подпишете се на моят канал. И ще очаквате и ще има много нови неща за вас. Благодаря много!